Знаеш ли, Ема, понякога ми се струва, че възрастните много искат да ни разберат, но не винаги знаят как. Затова сме тук. Аз съм Ема, а това е Емо. Ние сме деца. Имаме какво да ви разкажем. Това е място за родители, които се вслушват, които наблюдават, които усещат, че зад поведението винаги стои нещо повече. И за деца, които не винаги намират думите, но имат много за казване. Тук ще говорим за детския свят такъв какъвто е. С емоции, трудни моменти, силни страни, страхове и радости. За различните начини, по които децата преживяват света. И как можете да бъдете до тях, без да ги променяте. Понякога не сме трудни, просто сме неразбрани. В този подкаст няма да ви казваме как трябва. Ще ви помагаме да разбирате. А когато има разбиране, връзката идва сама. Добре дошли в детския свят. Ние сме тук, за да ви го покажем такъв какъвто е. Да вървим с вас през него. Да превеждаме това, което децата понякога не могат да кажат с думи. Стъпка по стъпка. Заедно. Ако искате да вървим заедно по този път, следете социалните ни мрежи и се абонирайте за YouTube канала ни, за да не пропуснете първите ни видеа.